Тото от Перу. Най-добрият скейтбордист в куче в света. Гледаме и не вярваме на ушите си. За Ото няма опасност да отбори голям. Сигурно гледа да пада на гуси. Но пък иначе има типичното намакано поведение на скейтерите и е доста амбициозен пес. Вали, Вали, пусни го, мамо, който не спи. Пусни го, мамо. Пусни го, маме. Мама. Естествено, силовки от мама. Чува ли? Congratulations. Не слушам нататък. Ей, шу, не така. Полека, мамо, с това скотенцето, маме, ще отделе. Стига, остави го. Мяу, мамо. Мяу, котенце, мамо. Тай. Тай. Горкото, маме. От протестна мрежа, като адвокати, прокурори и достатели, на двете съди, няма и чинало. Чинало е много обрана, не виждам колко обрана.